Здравейте, това е продължението на предишния епизод. Темата е подобна, тъй като тя разкрива, така както съм ги нарекал, геополитическите кентаври в България, които по семейна линия са близки до съветските служби и до съветското посолство, а в един момент стават любимци на западните посолства. И сега ще видите продължението вече в политическата сфера, в политическата дейност на различните партии, но и хора, които са заемали ключови позиции в новите уж демократични тайни служби на посткомунистическа България. Каква е тяхната връзка? Как преди 10 ноември са едни заклети представители на руската, на съветската пета колона или техните родители, и след 10 ноември, благодарение на това, че клякат, да го кажем, на Запада и на западните служби, те стават съответно кучета на къса или по-дълга веришка, изпълнявайки техните, ще си го кажем директно, заповеди и това, което искат от тях. Казвам всичко това и се връщам така назад във времето, защото в момента имаме премиер такъв човек. Човек, който не го представяха за натовски офицер, който преди това, преди 10 ноември е бил ортодоксален комунист, член на компартията. Сега няма да говоря какво са ми разказвали режимни офицери, които са били в авиобазата в Равнец, но да кажем така, Радев също не е бил съвсем безразличен към някогашното ВКР, така ще го кажа. И това може би е една от причината за тази негова люта ненавист, а и не само негова, и на Иво Герило Христов към комисията по досиетата. Там, разбира се, специално в Радевия случай, доверените лица не се поддържат в категориалния регистър на агенцията, защото там са само сътрудниците по линия на официалните категории на нещатните сътрудници. Доверените лица не са били сред тях. Надявам се, ме разбрахте. Започваме с едно от знаковите лица на покемоните на западните структури и на западните посолства, хора, които по семейна и родова линия бяха изключително обвързани с Съветския съюз, ползваха всички благини на ония тоталитарен режим, когато ние не можехме да се покажем носа от Калотина на запад или от Петрич на юг. Тези хора си пътуваха, завършваха в чужбина, получаваха познания, знаеха езици, имаха финансови средства, с които да започнат бизнеси, и затова те са напред. Представете си го като една щафета, в която тези хора са дръпнали много напред, благодарение на тези фактори, които ви изредих. Сергей Станишев е син на някогашния началник на международния отдел на Централния комитет на БКП. Това е изключително важен отдел. Той е пряката връзка между международния отдел на ЦК на КПСС и тукашното ръководство. Димитър Станишев до голяма степен е имал автономен статут по отношение на тукашната номенклатура и тукашните гаулайтери и е бил пряко подчинен на онези, които оглавяваха международния отдел на Централния комитет на КПСС. Трябва да кажем, че в един момент неговия син Сергей Станишев дори оглави партията на европейските социалисти. Разбира се, не без огромната помощ на бившия германски премиер и, така да го кажем, покемон на Путин в днешно време, говорим за Герхард Шрьодер. Връзката е от времената на Димитър Станишев. Когато, тук ще кажа нещо интересно, когато Станишев се среща 2002 година на няколко пъти с Герхард Шрьодер, Шрьодер е впечатлен от неговата фамилия, тъй като на времето, когато бащата е бил активен фактор в висшата номенклатура на ЦК на БКП, Шрьодер е бил млад социал-демократ и е имал вероятно наблюдения. И при едно от тези посещения на Първанов есента 2002 година, Шрьодер го пита: господин Станишев има ли нещо общо с Димитър Станишев, при което той, казвайки, че е син на другаря Димитър Станишев, Сергей Станишев казва, че е син на Димитър Станишев, Герхард Шрьодер отронва фразата: предстои много добра кариера. Това, между другото, е като все едно, че той е орисан от някакъв орисник, от тази международна номенклатура, която в един момент, в случая на Шрьодер, стана високо платен с годишна заплата от милиони, служител на Путин и, както виждате, през неговото канцлерстване, Германия се обвърза до толкова, разбира се и по времето на Ангела Меркел с
руския газ. Тъй костваше огромни усилия и до ден днешен има там индустриалци, които бленуват и бих казал блеят за ефтиния в кавички руски газ, както и в България. Между другото, говорят всички за ефтиния руски газ и никой не показва ето тази схема, която сега ще видите, каква е цената. В България цената на природния газ беше от порядъка на над $500 на 1000 кубика, при положение, че в Германия на други места беше по-ефтино от България, толкова за ефтиния руски газ. Бащата Димитър Станишев е имал контакти с най-заклетите терористи по това време. Говоря за края на 70-те и началото и средата на 80-те години. Ето виждате един документ от срещата на Димитър Станишев като шеф на международния отдел на ЦК на БКП с Абу Аят. Абу Аят е шеф на една организация терористична, която тези от вас, които познават световната история и европейска в частност, ще си спомнят, че беше организатор Черния септември на клането на израелски спортисти 1972 година по време на Олимпиадата в Мюнхен. Главатаря на тази организация Черния септември, Абу Аят, виждате го тук на снимка, заедно с един друг терорист Ясер Арафат, е на среща с другаря Димитър Станишев. Познайте за какво са си говорили. Не са си говорили за ланския сняг или да се поздравяват и просто да си кажат по някоя друга добра дума. Впоследствие, когато Станишев стана министър-председател на България с неоценимата помощ на един друг представител на тази колода Сакскобургготски и с още един представител на съветските любимци в България Ахмед Доган, този човек беше домакин на посещение на някогашния американски президент Джордж Буш в България, който го нарече мистер Клин, което е много странно, дори го покани тогава в колата си. Но интересното е, че Станишев вече беше подготвен след тази среща да направи една структура, каквато представлява днешната ДАНС, т.е. под западно влияние трябваше да се направи контраразузнавателна структура, която уж да представлява вече влязлата в Европейския съюз България. Само че кого тропосаха начело на ДАНС? Тропосаха ето тази персона, която виждате, казва се Петко Сертов. Малко за биографията на този човек. Забележете, правя 15-то или 16-то предаване епизод от Истории по документи на най-различни теми. В нито една от тези различни теми вие не сте видели други хора, извън представители на службите някогашните тоталитарни и на комунистическата номенклатура. И да се изтъпанчи някой да ми каже, че тая тема не била важна или че тая тема не интересувала хората, това е много лош атестат, както за този, който го казва, така и за племето, което очевидно блее и не може да разпознае откровените си врагове. Както се казва, поръчаха си най-големия си враг преди 10 години, Румен Радев, който води война не на изтощение, на изтребление срещу българите, и същите българи си го избраха за премиер, което е признак на най-величайша глупост на тази земя. Няма, вероятно по-глупаво според мен, разбира се, племе от българското племе, което прави подобни безумни действия. Но да се върнем към Петко Сертов. 2008 година оглавява ДАНС. Трябва да е представител на най-прозападните кръгове, поне така здравия разум диктува. Да видим за какво става дума. Бащата кадрови служител на РУМНО, на Петко Сертов, Гаврил Сертов се казва. 1964 година бащата на Петко Сертов отива на специална разузнавателна школа в централата на ГРУ. Споменавал съм вече за тази военно-дипломатическа академия, която е завършил, и бащата на Иво Георгиев Христов, вице-премиер, прости Господи, на Демократична България. Братът на Петко Сертов работи в МНО. Бащата, Гаврил Сертов, е бил в резидентурата на прикритие в Кайро, в Атина и в Брюксел. Това е причината Петко Сертов от малък, той си го разказва, имам запис на този негов разговор, е научил като първи език, освен българския, и арабски. След това научава и гръцки, след това, разбира се, научава и френски. Сега забележете съпругата на Петко Сертов. Там няма празно, както обичам да казвам. Емилия Миланова се казва, преподавателка е в АОНСО. Разбира се, в края на режима, декември 1989 година, печели преподавателско място в АОНСО, режима пада и тя остава
както се казва, от два стола на земята. Баща ѝ дългогодишен служител на Румно. Бил е кадрови офицер, също като бащата на Петко Сертов. Тоест, те дори по семейна линия вече се съешват и са в там не се допускат външни лица, за да може да има пълна сигурност сред тези хора. Представете се за нивото на конспиративност и на конспирация, която витае дори в семейните отношения. Жена му е ползвана, това пише в кадровото дело на Петко Сертов, от ПГУ-10 за превеждане на специализирани материали от португалски език, който тя е владеела. Петко Сертов, когато отива заедно със своя баща в Брюксел, където бащата оглавява резидентурата на прикритие на Румно, същата резидентура, която години по-късно ще оглави бащата на Иво Христов, той става приятел с адютанта на Йозеф Лунс. Йозеф Лунс по това време е един от най-десните политици западни. Той е генерален секретар на НАТО. Това е по времето, когато бащата е резидент на Румно. Самия Петко Сертов става кадрови офицер от второ главно управление още през 1984 година по френска линия и след 90-та година, когато ДС е разпусната, разбира се, всички бяха прелети в уж новите структури, бяха създали една национална служба за защита на Конституцията. Петко Сертов отива там и година по-късно, юли 1991 година, той е назначен в Централна служба за борба с организираната престъпност. Изпращат го една година в полицейската школа в Лион, който виждате документи за всичко това, което казвам, виждате документи от личното му кадрово дело, където, между другото, той се обучава в продължение на 10 месеца. Там се запознава след години с един човек, който след години ще стане главен съветник по сигурността на Никола Саркози, френският президент. Там обаче се запознава с един много важен фактор, който се казва Антонио Лопес. Антонио Лопес и Петко Сертов са приятели още от лятото и есента на 1991 година от полицейската школа в Лион. Антонио Лопес, за тези, които не могат да включат веднага, е генерален секретар на Европейската народна партия дълги години. Сега вече не е. И няма да скрия, че Антонио Лопес е човек, който подпомага много силно кариерата на Петко Сертов, включително в назначаването му в структури като Боркор или изпращането му като консул в Солун, където беше върнат. Западните посолства не свършиха и толкова работа в България за прочистването от тези Авгиеви обори на старите служби, от тези просъветски фусили. Нещо повече, те работеха с тях, както виждате. Те си правиха собствената политика, без да ги е еня, че неразчистването на тези Авгиеви обори ще донесе огромни беди и щети на България и на българите. Както апропо, трябва да кажа, беше направено и в Германия. Там, разбира се, имаше много сериозна денацификация, но имаше и много сериозна западна политика, особено на западните служби, на привличане на бивши нацисти. Веднага им бяха издадени индулгенции. Цялата ракетна програма на Съединените щати се базира на Вернер фон Браун и на неговата група от специалисти. Има цяла операция на някогашните, така да се каже, на предшественика на ЦРУ, която се нарича Paperclip Clamor за привличане, откриване и прехвърляне на нацистски учени в Съединените щати. Ето виждате нещо много интересно от някогашния посланник на Съединените щати Джон Байерли, 2008 година. Е този информационен факт, който виждате. Джон Байерли е в Плевен. Разбира се, по това време се разбра, че нашият посланник в НАТО, Любомир Ерменчев Иванов, е кадрови служител на първо главно на ДС. И там журналистите му задават въпрос на Байерли, как ще коментирате този факт, при който Байерли казва, тези хора са много в България, ще работим с тях. Но вот, както се казва, американският посланник дава карт бланш на тези хора, че на тях няма да им се случи нищо. Да видим кой е той Любомир Иванов. Ето го на снимката. Този човек по времето на Сакскобургготски беше замминистър на външните работи. След това беше главен преговарящ за присъединяването в НАТО. След приемането ни в НАТО 2004 година той става посланник в НАТО до 2009 година, когато е сменен. Замминистър се върна като замминистър на външните работи в правителството служебното на Огнян Герджиков, първото служебно правителство на Радев 2017 година в първия му мандат.
Забележете сега бащата на този Любомир Иванов. Ерменчо Иванов се казва, който постъпва на работа в органите на МВР в февруари 1945 година, когато са правени най-големите зулуми, масови убийства, репресии и други неща. Служил в различни поделения, бил е партиен секретар на партийния комитет при ВГУ ДС, т.е. бащата, щатен служител и партиен секретар на второ главно, реално истинския шеф на второ главно управление. Преминаваме към още един човек, който е представител на тази колода, Сакскобургготски. От кадрови служители на ПГУ, част от тях покойници, знам, че през 70-те години техните колеги в КГБ са им казали: не го закачайте, няма нужда повече да се занимавате с него. И да видим Сакскобургготски, който е представител на тази квота, която мигрира ляво-дясно, между съветски структури, руски структури, западни структури. Той е типичен представител на това. Това е човека, който 2002 година възстанови този ГьОЛ АЕЦ Белене. Говорил съм с представителя на някога преди 23-4 години, когато беше актуален този казус, канадската държавна атомна компания в България, и той ми каза, че вместо това, което е било в ход България да прави нова ядрена мощност с канадски реактори Канду, както ги направиха в Румъния, България е възстановила съветско-руския проект. Когато той задава въпрос на Милко Ковачев, тогавашния енергиен министър, защо става така, той ме е посочил с пръст отгоре и е казал, че на най-високо ниво е взето решението за възстановяването на съветската централа Белене. На върха беше Сакскобургготски. Трябва да кажем, че връзките му с Мултигруп бяха безобразни на Сакса. 1997 година под егидата на ДПС и на Ахмед Доган, любимеца на съветско-руските посолства в България, беше създадено едно сдружение, Обединение за национално спасение, и там от хора, които са били вътре, примерно Димитър Луджев, който беше депутат, има много интересни разкрития в няколко негови интервюта. Там само представители на Ченгесария. Венци Димитров, който е агент на ДС, Стоян Денчев, който също е бил регистриран. Ето това са хората, които Симеон Сакскобургготски лансира тогава. Да не забравяме контактите на Сакса с Атанас Тилев, човек готвен за нелегал на Румно, човек, който е свързан с след това първо главно на ДС, човек, който трябваше да изключи брак с дъщерята на тогавашния финландски президент. Това го има в разкритите документи от неговите кадрови дела в Румно и в ПГУ. Атанас Тилев беше човек, който вкара в големия бизнес с Русия. Самия Сакскобургготски беше в борда на негова компания. Тук трябва да кажем, че когато Сакскобургготски дойде на власт, един от знаковите представители на съветско-руската агентура в България, Денис Ершов се казва, изгонен буквално година преди това, август 2000 година, изгонен като заплаха за националната сигурност, Денис Ершов, заедно с Майкъл Чорни. Сакскобургготски назначи неговата дясна ръка, негов съдружник, основен Никола Янков се казва, за заместник министър на икономиката. И понеже някакви хора винаги казват: ама как ние влязохме в НАТО 2004, после в Евросъюза, не може да се говори, че е имало съветско-руско влияние. Ами, само един пример ще ви дам. Погледнете кои са хората, които оглавяваха службите по това време. Шеф на цивилното разузнаване Кирчо Киров, бивш щатен служител на ПГУ ДС, подсъдим за обвинение за завлечени милиони, а шеф на военното разузнаване на натовска България 10 години, от както Първанов стана президент до 2010 година, беше човек, казва се генерал Пламен Студенков, човек, който е посрещнал 10 ноември в школата на ГРУ в Москва, военно-дипломатическата школа, т.е. човек, който посреща 10 ноември там, след това 10 години оглавява военното разузнаване. Чудо ли е тогава, че преди няколко години бяха заловени толкова много руски шпиони в централата на военното разузнаване, беше направена перфектна разработка от ДАНС и до момента няма никакво развитие в съда. Трябва да знаете, че една от големите причини за провалите на България по времето на посткомунизма, извън всичко друго, това е, както аз го наричам, антибългарския кривосъд. Нито един руски шпионин не е осъден,
Нито един сътрудничал на руското разузнаване не е осъден и няма да бъде осъден. Завършвам с тази тъжна констатация. До следващия път.